Идеята се стигна не толкова лесно, защото имаше и други предложения, но в крайна сметка, след като проучихме историята дори на човека, се оказа, че магарито е второто животно, което е станало приятел на човека, и това заостри нашето внимание и ние решихме да се спрем на него, тъй като първото животно, което е станало приятел на човека, е кучето и магарито е второ. Това беше причината. А защо точно това магаре, което днес ще бъде тук? Кастинг проведохме, имаше много кандидати. В крайна сметка това магаре наделя, тъй като веднъж то е пълнолетно, родено е на 10 ноември 1989 година, 22 годишно, има право да участва и освен това има и още други качества, с които то спечели конкурса. Може би нашият кандидат кмет пристига? Да, ето го. Аплодисменти за господин кмета. Дай го насам, дай го. Не, дигни му главата, така. Аз не знаех, че има се. Иска се търкая, но няма къде. Като приключите, ще го бържим там. Чакай, стега сте смърт. Аз не знаех, че един Махни GSM, махни GSM. Не моркова. Чакай, това не знаех, че един моркова с ръст. Ядок няма. Моля, че е подкупен. Не ги получили добре кандидат. Магалито?